Здравейте отново, вие сте с предаването една година по Радио Фокус и моят гост Свилен Ноев, който си избра 91 година. Аз трябва да си призная, така колкото и да не искам, тъй като вече съм малко стар, че съм роден 91 година. Така че моите спомени от тази година не са истински, те са изфабрикувани от поп-културата и това, което ми е казало, че е било тогава. Да. Реално, ти какво си спомняш от България 91-а? Защото аз сега като четох, не са хич красиви нещата. Като цяло, тогава се избира Конституцията, всъщност Седмото Велико народно събрание избира Конституция на България. Да. Ами виж, аз бях тинейджър, въобще мен не съм вълнували тия неща, но като цяло бяха много размирни времена. Бяха много тежки времена, според мен, за нашите родители. И мен ме вълнуваше само да свиря и да слушам музика. Но може би по целия свят не е било хич лесно. Сега като чета някакви интервюта и гледам на R.E.M. примерно, те казват, че като са правили този албум Out of Time 1991 година и света е бил в много тежко състояние. Тогава са тия войната в Ирак почва. Тук в България пък Конституцията, хората се пренастройват от това псевдокомунизъм, отиваш демокрация. Да, някакви ужасни... Голяма емиграция също така. Зверска емиграция и зверски мафиотски неща, които аз като дете нямало как да знам. И реално официалният разпад на СССР е 91 година. Да. Като цяло, много важна година по много причини. От музикално тя живее. Аз както почнах да правя това предаване, поне 5 човека казаха, че биха искали да направят 91-а. Ти успя да ги изпревариш всичките, така че честито за това. Реално, това, което виси над разговора ни е Нирвана и грънч експлозията. Ние не сме избрали нито една песен на Нирвана, защото сме такива по-интересни хипстери, които не искаме да правим това, което се очаква от нас. Но аз избрах песента, която ми напомня Black на Pearl Jam. Втората най-голяма сиатълска банда. Pearl Jam за тебе по едно и също време ли навлязоха горе-долу в твоето знание? Ами да, може би малко по-късно, защото Smells Like Teen Spirit беше по дискотеките в България, по целия свят, защото това е такова парче, на което се танцува и беше съвсем различно. И имаше това, куплета е лек, припева е с такива гриф с много твърди китари. Такова много... голяма динамика. Да, много комерциално измислено. Да. И видеото, разбира се. Видеото е брутално и Нирвана отвориха пътя, но Pearl Jam, те бяха абсолютно различното нещо, защото в Pearl Jam има много Джими Хенрикс и малко по-хипарска група, така ги усещам аз. И феновете Pearl Jam, поне в България, са голяма част са металисти. Фенове на Doors, фенове на Джими Хенрикс, много такива по-малки култури събират Pearl Jam и затова според мен толкова години са такива с стадионна група. Да. Много 70-тарско звучание по някакъв начин, такъв класически рок, особено в първия албум. Китарите са супер класически рок. Изключително, такъв... има и New Wave от всякакви неща има, но този велик глас, като го имаш отгоре, нещата много, много се променят. Интересно е това за гласа, което го казва, защото самия Еди Ведер, разбира се, през годините доста си промени пеенето. Да. Аз даже му гледах едно интервю, където каза, че малко го е срам, като се случва, което естествено ние разбираме точно какво има предвид, като си слушаме стари песни, винаги ни е срам, но интересно, че Pearl Jam и това негово пеене в един момент 90-те години мога да чуеш навсякъде, в почти всяко поп-парче. Hootie and the Blowfish, дори Alanis Morissette, дори в женските вокали се прокрадва. Том Маниер. Ами много той отвори някакси света с това пеене. Той много специфично пее и особено в първия албум на Pearl Jam куплетите приноса на един акорд и той си правеше вокалните мелодии по един акорд, което е много трудно. Аз после съм се мъчил с години да направя някакво пеене на един акорд. Много е блуз и много е газарско. Освен това не му се разбира много текста, което е много готино. Аз още не знам
текста на Smells Like Teen Spirit, между другото. То толкова готино беше направено парчето, че ти не слушаш текста, а то парчето те удра като цяло, нали, като цяла песен. Не е като слушаш Мориси, примерно ти слушаш целият текст, кажеш, тук е хитро, тук е малко секси, тук е тъпо, като в грънджа това беше яко, че Stone Temple Pilots, да кажем, той пич пък пееше неясни неща. Беше модерно тогава да не се разбира текста и да е странно. Може би нарочно, за да си купиш албума и да четеш книжката с текстовете. Добре, слушаме Pearl Jam с Black.